Как е организирана мафията днес? Едно и също ОПГ ли следи зад случаите в Бургас, в Слънчев бряг, Несебър, репресиите срещу свободните бизнесмени, които не са с властта, с убийствения модел на управление на Борисов и Пеевски, и наказанието за това нещо е унищожение на тяхната дейност. Да си припомня какво стана в Ружица. Там на един земеделец му подпалиха цялата техника. Някакво разследване се води, но разбира се, идеята му е да бъде потулено и да няма ясен резултат и наказание за тези извършители, просто защото те са пратени именно от тези мутри, които ни управляват днес. Как се структурира тази организирана престъпна група, господин Мицикулев? С нашето разследване ние установихме, че са изключително много хора и са доста обвързани. Ние сега, примерно, ще кажа някои имена. Директора, налага ми се да чета, защото наистина са много хората. Директора на районно управление в Несебър Павел Колев, директора на ОДМВР Бургас Владимир Маринов, Николай Филипов Митничаря, който му казват и Пътпъдъка, и Делян Пеевски. И тя мафията е в Бургас и Бургаска област на практика и се занимава с изключително много неща, дейности там. Те направиха мафията нашата реалност днес. И в случая и с Ташев, който е хотелиер с изключително голям опит, с над 30 години стаж в този бизнес. В момента се опитват да му затворят всичко в разгара на сезона, само защото не отива да се разбере с правилните хора. И тук вече дори не става въпрос за пари. Не става въпрос, може би, за пари, то навсякъде е така, просто мафиотите са превзели властта тотално в Бургас. Тотално. Може би е доста важно място, може би излизат някакви кораби, никой не знае за какво става въпрос, но става просто, че е намесена полиция, прокуратура, съдилища и абсолютно всички институции, към които могат да се обърнат хората. Има рекет, изнудване, палежи, както вече разбрахме, прикриване на престъпления, както виждаме в случая с там полицейския син, който прегази две семейства. Те до днешен ден ще се опитват да... Стана ясно, че се е качил на ТВ след употреба на марихуана. Ами, не знам документите, Това е разследването. Разследването, да, що ме с марихуана, трябва да лежи това момче, смисъл виновно е, но се опитват от доста дълго време да такова. Ние направихме едно интервю, в което негови приятели казват, че е супер здрав, много тича, много устойчив. И в същото време, точно тогава, са му изкарали някакво удостоверение, че имал астма или ако не се хипертония и астма, нещо от сорта, което е нетипично за толкова младо дете. Питахме... Толкова много е бил радостен след това си престъпление, че дори дигнал купон банкет за това, че е по домашен арест, докато в петък миналата седмица стана ясно, че ще бъде задържан под стража. И това е интересно, какъв е морала в това семейство. Щом тези неща ги радват, представете си какъв е морала и как се възпитават децата на тези хора, които реално въртат ОПГ-то в Бургас и Бургаска област. Наистина е много странно. Аз ще поговоря малко за едни прокурори в Несебър. Георги Русев, баща прокурор, отговарящ дълги години за Несебър, преместен на друго място, за да няма конфликт на интереси с дъщеря си. После се появява Яница Русева, която е дъщеря на този прокурор, която според наши източници наследява дейността на баща си да разделя там, да разпределя, да коли, да беси. Мисля, много е странно как едни и същи хора се настаняват на такива властови позиции. Тук имаме Павел Колев, Христо Терзиев, които подменят шефа на група в криминална полиция. За разлика от големия опит с корупцията на Павел Колев, Христо Терзиев няма такъв опит. По-точно няма абсолютно никакъв опит, нито един задържан престъпник, но става шеф на група в криминалното подразделение. Ние имахме такъв случай в Велинград, аз понеже съм от Велинград, ние имахме случай на полицай, който е направил престъпление, прикрили се го и затова става директор на полицията. Може би и тук да е така, ние няма как да знаем, но очевидно има някаква шаблонност. Просто предполагам. Но аз лично вътрешно вярвам, че може би има връзка някаква. Тук трябва да отбележим, че отново според наши източници Ники Митничар е инициатор на поръчката към Венелин Ташев с хотелите му в Слънчев бряг по поръчка на Борислав Димитров, наричан Боре Канадеца, друг мафиот, близък до Бойко Борисов.
Те са навързани по една или друга линия, Борисов и Пеевски излизат навсякъде и както и да е структурирана мафията, или клони наляво, или клони надясно към тях. Аз искам да спомена обаче и Георги Бургазлиев, баща на убиеца с АТВ-то, който отговаря за инспекторите и катаджиите. Той е първи другар с Павел Колев и поредната му жена Роса Ралева, която е криминален разследващ полицай и един от отговарящите за разследванията в Несебър. Мисля, оказа, че Несебър е като някакъв бермудски триъгълник. Каквото и незаконно да стане там, то изчезва. Не знаем, че по Черноморието от години, още през 90-те и сега прехода не е свършил. Мутрите там са над закона, всеки може да си прави каквото си иска, защото те са си го направили там, всичко в тяхна полза. Интересно ми е в този бермудски триъгълник, обаче колко регистрирани престъпления има, защото очевидно големи престъпления не се регистрират. Вероятно отиват в прокуратурата, за да не се образува досъдебно производство. Аз обаче от определено време наблюдавам, че адвокатите... Практика, има навсякъде. Да, адвокатите също доста подпомагат за това корупционно ОПГ. Адвокатската мафия в България, тя си действа от години. И сега тук имаме вече информация по този случай, което така подплатява моите предположения с адекватни доказателства. Самия рекет и корупционен начин за случване на нещата минава през няколко адвоката. Търговският процес е изключително добър. Плащаш ни парите на река и спестяваш от делото и реална глоба, която ще е в пъти по-голямо. Като вече си има изграден ценоразпис. Значи си има ценоразпис. За определените неща. Не знаем дали издават касови бележки, между другото. Ако искаш едно досъдебно производство да спре, адвокатът ти е така човека, който ще направи всичко възможно да се отиде там, да се говори с прокурора, да се дадат някакви пари под масата и всичко това да потъне. Да, и нали, за дела на трупчета да се подкарат на трупчета и така. Нали? Се вкарат под чекмеджетата. Да, според източниците за наша сметка обаче, защото те продължават да вилнеят и да правят техните престъпления за наша сметка. Винаги е за наша сметка. Корупцията винаги изяжда, тя като тумор за всяко едно общество и в случая изяжда и то с огромни средства и унищожава всичко по пътя си, защото тук тотално е изчезнала връзката с реалния свят и законовото в реалния свят. В смисъл всичко това е унищожено и единственият начин да има някаква законност, ако тази законност е подплатена с нещо от ценоразписа. Обаче и Бенката, знаете го този, нали? Да, Бенката. знаем, вероятно... той е от Ружица известен, да. Бенката. Сина му подпалвача там, или предполагаваме е подпалвач, който е сниман на камера. Вижда се, че е той, установен е, че е той, но до ден днешен си щъка на свобода. Той ли отговаря за европроектите, животновъдството, земеделие, виртуални животни, пасища и така нататък? Може би е той. Може би е той, поне по наша информация. Нещо такова се случва там. Не знам. Интересно е. Интересно ще се покаже. Ние се надяваме разследващите там органи да разберат какво се случва. Обаче те разследващите органи са тук един цял списък, които така или иначе прикриват всяко едно престъпление. Колкото и да е очевидно за обществото, не ги интересува и го прикриват. Странно, но факт. Да, Бемка е... тук си е и за него. Просто някъде ми си такова, но докато си говорим ще намеря и тази... Делото с АТВ-то също е пример за това как Николай Бургазлиев е христоматиен. Свидетелите споделят, че преди да започне съдебния процес, случайно в съда идва прокурор Яница Русева. Щерката. На големия прокурор, другия, който е бил в Несебър. И какво прави тя? На Георги Русев. Да. Тя няма нищо общо с делото, но ходи да урежда нещо там, нещо договаря. Интересно какво, интересно при кой. Странни неща се случват в Бургас. Много са навързани. Дежурният прокурор, който трябва да изнесе пледоария от името на държавата и в името на народа е Мишова. Някаква друга прокурорка, случайно или не обелва и дума, която още повече улеснява съдия Николай Дойчев, за да преквалифицира деянието от средна телесна повреда, а мярката домашен арест. Значи имаме жена, която е в мозъчна смърт, изкарвате се средна телесна повреда, мярката е домашен арест, обаче какво се случва? Поддържат я жива, защото ако не дай си Боже жената обяви се вече реална смърт,
там става убийство. Да. И човека трябва да лежи в затвор, това извършителя. И това е била цялата идея, всъщност, да изкарат, може би, средна телесна повреда, да мине време, да потуват случая, да не се яват медии, защото вие видяхте ли там, ние се засекохме с вас, вие видяхте ли там на случая на място, видяхте ли някоя от медиите, която проговори въобще? Медии, Имаше национални медии, но те говореха за други неща. Да. Разсейваха хората от важните и направиха един много гнусен номер, всъщност, понеже имаше много сериозен интерес обществен, всъщност те пуснаха фалшива новина, че детенцето е в подобрено състояние и го пуснаха по абсолютно всичките медии през някаква си това беше някакъв сайт. Да, да, но после го пусна и БТА, потвърди го и го пуснаха абсолютно всички национални медии. Ние тогава се свързахме с семейството, с пострадалото семейство и те ни казаха категорично, че детето даже се влошава. Което е отвратително и това го правят заедно в това ОПГ, което е това криминално престъпно ОПГ. Всъщност се наблюдава това, че те имат и държавна подкрепа. В смисъл, платените медии, които са БНТ, защото те може би вече прикриват престъпление, доста очевидно, но БНТ, BTV, Нова телевизия, тези медии в случая пуснаха една фалшива информация, която е отвратителна за семейството и по този начин някакси разсяха обществото, за да не се фокусират толкова в този случай, защото нали, чувствителната тема е едно детенце, което страда. Когато те кажат, че е в добро състояние, обикновено хората вече са спокойни по темата и знаят, то детенцето е добре, някакво ровим там. Затова не трябва да им вярваме на тези казионни ефирни медии, защото тяхната роля е да ви манипулират от сутрин до вечер, чрез пропагандата им и поръчковите политици, които отиват там, наливат финансиране и след това изпълняват единствено и само техните заръки, а именно вие, свободните българи, да бъдете объркани, дезинформирани и така нататък. Така че алтернативните медии, това е решението. И за финал, господин Мицикулев, ОПГ-то, което сега показахме, според вас само в Бургас и региона ли се случва или вече има във всеки град едно такова, покровителствено именно от тези двамата, които ние наричаме прасета? Аз ще ви покажа едно такова ОПГ. Ние лека по лека ги изкарваме. Искам само да може да го заснемете това. Да. Така, това е, само да погледна, понеже имаме разработени такива. Това е ОПГ-то в Симитли. Искам да видите как е структурирано това ОПГ. Цялата информация с всички замесени хора. Това нещо се случва град по град, община по община. Ние започваме информацията, цялата насъбрана, както сега коментирахме. Всъщност започва да се прави една структурирана мрежа и това нещо се публикува, за да може всеки един гражданин да има достъп и да види реално кой го управлява, от какво е част и защо прокурора му всъщност отказва да образува досъдебно производство, защо пуска дела на трупчета и защо не работи съдебната система. Истината е, че съдебната система не работи, защото такива ОПГ-та има във всяка една община в България. От най-малката до най-голямата. София. Дори в Гълъбово. А в Гълъбово е отвратително. Тук е... Аз имам и тук между ОПГ-то. Понеже не се намираме в Гълъбово, след малко ще отидем с вече символичните коли, които повеждат битката срещу мафията в България по един много красив и изобретателен начин. Ами нека да, трябва да работи този красив и изобретателен начин. Определено не го одобряват, което нас ни мотивира още повече да го правим, и мотивира много повече хора. Аз когато и да си оставя колата някъде насаме, виждам как се събират тълпи и се радват и се снимат с нея, така че карам съвсем обикновена кола, нали, не е нещо не е нещо скъпо, но просто визията й привлича хората определено се радват на това нещо и стават все повече хора стават част от това, защото може би това е мирният начин, по който може да се разреши въпроса. Нещо, което трябва да се замисли всеки един гражданин, трябва ли да умре поредното дете, майка, баща, вашите роднини, за да се събудим и да започнем реална разправия с мафията в България. Оставяме тези въпроси на всеки един от вас. Дали наистина искаме да живеем в една свободна, независима България.